Депутатите гласуваха извънредно държавния бюджет на първо четене. Защо опозицията иска да сезира Конституционния съд? Какви нови мерки се въвеждат в София за възрастни и деца? От днес мобилни пунктове пред всяка болница ще преглеждат пациенти със съмнение за COVID-19. Препоръчвам на гражданите да не извършват тестове и антигенни, и ПСР тестове в състояние, в които нямат никакви симптоми. На третия ден след вота американците все още не знаят името на 46-я президент на страната. Демократът Джо Байден продължава да има лека преднина пред опонента си Доналд Тръмп. Броенето на бюлетини продължава. Вие гледате по света и у нас в 18. Добър вечер. България уведоми днес Европейската комисия, че не е в състояние да приеме предложената към момента преговорна рамка за Република Северна Македония и проекта на декларация към нея, тъй като тя не дава необходимите гаранции за изпълнение на поставените от страната ни условия, съобщиха от Външно министерство. За България е неприемлив вариантът условията ни към Република Северна Македония да бъдат поставени в декларация на Съвета на Европейския съюз, съпътстваща преговорната рамка. Декларацията на съвета не е правно обвързващ инструмент и не дава търсените от България юридически гаранции. Такива гаранции бихме имали, ако нашите искания бяха отразени в текста на преговорната рамка, за което и настояваме. Същевременно България благодари на германското председателство на Съвета на Европейския съюз и на комисаря по разширяването Оливер Вархей за конструктивния подход и всекидневната съвместна работа в търсене на решение, което все още не е изключено да бъде постигнато въпреки кратките срокове. Депутатите приеха на първо четене държавния бюджет за следващата година. Основните приоритети остават заявените до този момент. Минималната работна заплата ще стане 650 лева. Увеличение на заплатите ще има в бюджетния сектор с 10%, за служителите на МВР с 15% и за работещите на първа линия медици с 30%. Дебатите днес следи Цветелина Катанска. Цвети, здравей! Очакваме от теб подробностите. Добър вечер! Повече от 4 часа отне на депутатите да гласуват държавния бюджет, както и бюджетите на здравната каса и общественото осигуряване. На практика обаче същински дебат нямаше, след като левицата напусна залата. А иначе параметрите на бюджета поне след първо четене остават същите, а именно планирани по-малко приходи и повече разходи. Тоест бюджета ще бъде с дефицит до година. Основните критики на опозицията към бюджета бяха, че той е прекалено разточителен при гарантиране на малка част от приходите. Освен това, опозицията предупреди, че има опасност за навлизане в дългова спирала. Подобни критики вчера отправи и подуправителя на Българската народна банка. Какво още си казаха депутатите в залата и по какъв начин управляващите защитиха своя бюджет, вижте. Това е бюджет, който е насочен изцяло към хората, с приоритети доходи, здравеопазване, пенсионна политика, образование и отбрана. Бюджетът не дава пари безцелно. Той не цели да спечели народната любов, както някои казаха. Нека да не подценяваме бюджета. Един бюджет не би могъл да направи това. Това е един разумен бюджет, не по-различен по концепция от бюджетите за до година на други европейски държави в кризисна ситуация. Ние от ДПС още веднъж потвърждаваме, че този бюджет ще доведе до края на финансовата стабилност на държавата. Бюджета, построен на принципа да обгрижим публичния сектор, като липсват ефективни инструменти за подпомагане на бизнеса и поддържане на активността в кризисната ситуация, което неминуемо ще доведе до много голям срив в производството. Това, което ние като кандидати за народни представители от групата на Обединени патриоти говорихме пред хората, сега става факт. И пред всичките тези 4 години,
когато се приемаха бюджети и се вдигаха и пенсии, и доходи с малки стъпки, ние говорихме това, че до края на мандата ние ще изпълним обещанието си за 300 лева минимална пенсия и за повишаване на доходите на всички български граждани. Днес, когато приемаме на първо четене последния бюджет за този мандат, всъщност ние показваме това, че сме изпълнили своите обещания. Това е бюджет на бедността и то за дълъг период от време. В края на днешното заседание управляващите гласуваха и нови правила за работа на Народното събрание, които позволяват участието на депутати по електронен път в случай, че се налага да бъдат карантинирани. По какъв начин ще бъде изпълнена тази система, предстои да разберем. Скандал в парламента заради извънредното вкарване на бюджета и поименното преброяване. От БСП настояха приемането на бюджета да отпадне като точка с аргумент, че не са минали 24 часа от обсъждането му на комисия. Поименната проверка, която беше оспорена от опозицията, допълнително разгорещи страстите. Прехвърчаха и обвинения, че се осигурява кворум от болни от COVID-19 депутати. Повече от Деси Маркова. Искрата на скандала запали поискана поименна проверка, която отне възможността на БСП да заяви проверка на кворума по-късно. Освен това, председателят на парламента записа като присъстващи и депутати от БСП и ДПС, докато те напускаха залата. Виждам господин Зарков, Крум Зарков е тук, Кристиан Вигенин, Димитър Данчев, Георги Свиленски, Таско Ерменков, моля да се протоколира. Хамид, Хамид. Последва спор какво е поименна проверка. Присъствието или отсъствието по време на кворум е политическо решение, не е броене на овце. Не желая да участва в тази проверка, че не искам да ви осигурявам кворума и че това, което вие направихте, е абсолютна измама. Уважаеми народни представители, моето тяло беше тук преди да започне поименната проверка. След като тя започна, след като списъка беше предоставен на председателката, аз отдавна бях напуснал залата. Вашето тяло беше тук, когато беше произнесено вашето име. Мислено, може да сте били някъде другаде, но вашето тяло беше тук и аз го видях лично. Когато цитирах имената на тези колеги, те бяха в залата и бързаха да излезнат през вратата. От опозицията поискаха да ги извадят от списъка, а левицата обвини управляващите, че за да има кворум, днес на работа са били карантинирани депутати. Няма нужда да казвам имена. Имената са 122 имена, господин министър, господин председател. 122 имената, представете на ги на министъра и той да каже срещу тях и тези хора имат ли някаква забрана в връзка с коронавируса. БСП остави на здравния министър папка с официално запитване за статуса на депутатите по отношение на COVID-19 и напуснаха залата. По-късно ГЕРБ внесе в дневния ред предложение за дистанционно участие на карантинирани депутати в пленарните заседания. БСП се възмутиха, според тях той изцяло противоречи на Конституцията. Очакваме след това решение, след приемането на подобно решение, което противоречи на българската Конституция, да карантинират парламентарната група на опозицията и да ни принудят да участваме дистанционно в работата на парламента. ДПС заявиха, че заради съмнения за болни депутати в зала, те за сега спират участието в заседанията на Народното събрание. Ние очакваме от министъра на здравеопазването той да информира както народното представителство, така и обществеността, има ли такива основателни съмнения. И докато получим тази информация, ние няма да присъстваме следващата седмица в пленарна зала. Депутатите приеха промени в закона за извънредното положение. Отхвърлиха предложението на ДПС заради епидемията да бъдат спрени партийните конгреси. Така движението трябва да проведе своя до края на годината. Депутатите приеха още личните документи, изтичащи до 31 януари, да бъдат удължени с още 6 месеца. Органите на съдебната власт да могат да отсрочват дела за нови дати, както и да се прекратява еднократно провеждането на открити съдебни заседания за период не по-дълъг от 14 дни. Регламентирано беше и че карантинираните могат да преминат на работа вкъщи, ако работата им позволява това. И днес почти всеки трети от изследваните за COVID-19 в България е заразен. Мобилни пунктове пред всяка болница ще преглеждат пациенти със съмнение за коронавирус. В София и Русе децата ще могат да посещават молове само с придружител. Възрастните ще ходят на пазар в определени часове. В ДКЦ-тата в София ще бъдат обособени зони за преглед на пациенти с грипоподобни симптоми. В Пловдив преобразуват болница за лечение на болни от коронавирус.
Новите случаи на заразени с коронавирус в страната за последното денонощие са 3754. Направени са 11131 PCR теста. Това показва данните на единния информационен портал. Въпреки лекия спад на новите случаи, процентът на заболелите остава висок, близо 34% от изследваните с COVID. От утре в София, градът, в който има най-много заразени с коронавирус, се въвеждат нови мерки срещу разпространението на заразата. Те са свързани с посещенията в магазините и с работата на ДКЦ-тата. Зоя Велинова, включваме с подробна информация. Здравей, Зоя, какво трябва да знаят хората? Добър вечер на всички. Наистина от утре, 7 ноември, първата мярка е свързана с моловете, се забранява влизането на лица под 18 години, т.е. непълнолетни, без възрастен придружител в моловете. Решението беше взето днес на заседание на Софийския оперативен щаб. Причините, споделени са мнения на директори на молове, които са заявили, че трудно се справят с групи тинейджери, които влизат в мола и не спазват противоепидемичните мерки. Втората мярка е свързана с хората над 65 години. За тях се осигурява зелен коридор за пазаруване в магазините за хранителни стоки. Идеята е ясна на всички. Това е една от критичните така възрастови групи. Идеята е да ги предпазим от заразяване. Третата мярка ще научим от заместник кмета на столичната община Дончо Барбалов да го чуем. Третата мярка, това е разширяване на дейността на ДКЦ-тата в превенцията на заболяването на COVID и в неговото по-рано диагностиране. Какво трябва да правят директорите по-точно? Това, което им е възложено и за което очакваме всеки от тях да каже възможностите и сроковете, в които може да започне да изпълнява допълнителните дейности, ще бъдат прегледи на заболели, ще бъдат извършване на тестове, където тестове с антигени, кръвни тестове, при нужда ще се правят рентгенови снимки. Целта ни е да разтовариме болниците, които в момента са под изключително натоварване, да може тези, които са по-леки случаи, да получават медицинска помощ извън болничните съвети. И така, мерките влизат сила от утре, 7 ноември. На финала само да ви кажа една интересна според мен информация. По данни на столичната община, двойно е намалял пътникопотока в столичното метро. През март тази година всеки ден през метрото се минавали около 340 хиляди души. Сега дневно преминават едва 170 хиляди, т.е. двойно по-малко. Явно хората са притеснени. Към вас, колеги. Благодаря ти, Зоя, за включването. Цяла болница в Пловдив се преобразува за лечение на коронавирусни инфекции. Причината за това е нарастващият брой на заразени в региона и нуждата от допълнителни болнични легла. Дефицитно се оказва лекарството Ремдесевир за 3 лечебни заведения, в които отделенията са пълни. Каква е ситуацията там? От Пловдив сега обобщава Златка Далчева. Добър вечер! Добър вечер. Ситуацията с разпространението на инфекцията в Пловдивска област се усложнява. Според последни данни през изминалото денонощи, новите регистрирани случаи са 367, 11 са заразените медицински лица. Това и наложи създаването на първата COVID болница в страната. Всъщност, това е общинската болница Свети Мина, пред която се намираме и ние в момента. Тя ще бъде преобразувана. Преобразуването ще стане поетапно. Кога обаче ще бъде финала, все още не е ясно. Всяка седмица ще бъде преобразувано ново отделение. Следващата седмица ще бъде трансформирано първото отделение, кардиологичното. Очаква се също така общинските съветници да гласуват допълнителни средства за медиците, които ще бъдат на първа линия в новите отделения. От днес са разкрити и нови 142 легла за лечение на пациенти с COVID в други 3 лечебни заведения в Пловдив. Междувременно, след като тази сутрин в ефира на БНТ стана ясно, че няколко болници изпитват остър недостиг на лекарството Ремдесивир от Резе и Пловдив, съобщиха, че доставката от София е пристигнала и заявените количества вече са раздадени. Вижте подробностите в следващия репортаж. Очаква се първата в страната специализирана COVID болница да приеме до 120 среднотежки случая на коронавирусна инфекция. Преобразуването ще стане поетапно, за да се подсигури и медицински персонал. Директорът, който е доброволец на първа линия, започва разговори с служителите си. Искам да разбера колко от колегите ще останат на работа, за да знам с каква помощ, с какъв кадрови ресурс да искам да бъда обезпечен от областния щаб.
Общо 142 нови легла за лечение на коронавирус се разкриват в Пловдив, а след трансформацията местата за цялата област ще бъдат близо 900. Картината е тревожна. Броя на пациентите, които имат нужда от хоспитализация, нараства. И което е по-тревожно, нараства броя на пациентите в тежко състояние. И интензивните легла също не достигат. В болница Пловдив се отделят още 16 стаи за хора с симптоми, но с непотвърден PCR тест за инфекция от коронавирус. За мен приоритет има организацията в лечебните заведения, защото когато вечер в 12 часа виждам как няма легла, това е най-голямото ми напрежение и притеснение. В болница Свети Мина вече е доставен и необходимият ремдесивир, за чиято липса в Пловдив БНТ сигнализира първа. По думите на здравния министър, препарата е наличен у нас в достатъчно количество. Имаме нужда от допълнителни количества ремдесивир, те се предоставят на момента. Разпоредил съм Булбило да работи на денонощен режим на работа. До 9 часа през нощта има служител, който е в склада на разположение. Имаме човек, който е на разположение на нощно дежурство. Лекарствена политика в Министерството на здравеопазването осъществява тази координация, така че процесът е контролиран. Днес РЗИ транспортира предоставения ремдесивир от София в Пловдив. Най-вероятно в настоящия момент вече го раздава на лечебните заведения, които са определени от Министерството като количества, които трябва да бъдат предадени. Дефицит се очертава с антикоагулантите, които също са част от терапията на пациентите с COVID. Още една мярка в борбата с коронавируса. Пред повечето държавни болници в София вече има мобилни пунктове за диагностика. В тях се преглеждат пациенти със съмнение за COVID-19. Правят им се и безплатни антигенни тестове. Фургоните пред болниците в Пловдив и Варна ще заработят от другата седмица. Евгения е с кашлица от няколко дни. Срещаме я пред Александровска болница, където от днес работи пункт за диагностика на коронавирус. Личният лекар се консултирах само по телефона и той ми изпрати тук. Каза, че без отрицателен тест за COVID няма да ме прегледат. В фургона се правят бързи антигенни тестове, които са безплатни за пациентите. В момента голяма част от тях се закупуват от лечебните заведения. Ние през следващата седмица приключваме процедурите, които направихме, за да осигурим антигенни тестове. Министерството ще търси вариант да компенсира разходите на болниците за бързите тестове, каза Ангелов. А в фургона, освен тест, се провежда и така нареченият триаж. Който да позволи леките случаи, асимптомните случаи да се върнат в доболничната помощ, т.е. при личните лекари, докато случаите, които имат проблем, действително да бъдат рано открити. Борислав Димов няма симптоми, но решил да си направи безплатен тест в фургона. Защо съм на 70 години? И профилактично. Препоръчвам на гражданите да не извършват тестове в състояние, в които нямат никакви симптоми. Призовавам за изключително голям разум. Пунктът за диагностика на столичната болница Света Анна се намира в сградата на бившия център по наркомании. Това ще бъде един разпределителен център, който ще ни помага да можем да сортираме нашите пациенти по тежест. Предвид ситуацията, тук би трябвало да идват хора, които наистина имат нужда от болнична консултация, евентуално и от болнична грижа. В София към момента проблеми с леглата за настаняване на COVID пациенти няма, увери здравният министър. Той обясни, че шефката на столичната здравна инспекция под карантина я назначила за свой заместник бившия си началник Данчо Пенчев. Отговорният човек, с когото аз поддържам връзка и с когото държа отговорен за ситуацията, е доктор Маева. Тя носи отговорността за всяко едно действие, което предприема на територията на районната здравна инспекция в София. От днес в графика на столичната спешна помощ влизат и новите линейки, каза здравният министър. Най-високата смъртност в света от началото на пандемията беше отчетен за последното денонощие – 9057 души. От Световната здравна организация определиха обстановката в Европа като експлозия на вирусни случаи. Европейските страни се опитват да ограничат втората вълна с строги мерки, включително карантина. Въпреки блокадата, Франция регистрира най-сериозното увеличение на инфекциите. За 24 часа новите случаи са повече от 58 000.
Заради недостиг на легла се извършва прехвърляне на пациенти между болници в различни френски градове. До края на месеца се очаква да се организира и преместване на болни в Германия. Под натиск са и болниците в Лисабон. В момента в португалската столица има повече постъпили пациенти в сравнение с първия месец на пандемията. Заети са над 85% от леглата в интензивните отделения. И сега към изборите в Съединените щати. Джо Байден с лека преднина пред опонента си Доналд Тръмп в Пенсилвания, а преди минути стана ясно, че ще има повторно преброяване на гласовете в Джорджия. За сега броят на гласовете в електоралната колегия за двамата претенденти остава без промяна. 253 за демократа Джо Байден и 214 за републиканеца Доналд Тръмп. Кои са щатите, за които няма яснота и все още се брои? В Джорджия, както стана ясно, ще броят отново. Протоколите не са окончателни в Пенсилвания, Аризона, Невада, Северна Каролина и Аляска. А математиката е следната. Ако Байден вземе Пенсилвания, която дава 20 гласа в електоралната колегия, пътят му към Белия дом е открит. Ето и още за изборите в Съединените щати. Дните минават, името на 46-я президент на Съединените щати все още не е ясно. При над 90% обработени протоколи кандидатът на демократите Джо Байден печели в Джорджия и Пенсилвания. Ако Байден надалее в Пенсилвания, победа във всички останали щати, в които още бъдат гласове, няма да стигне на Тръмп, за да има необходимите 270 гласа. Освен в Джорджия и Пенсилвания, бюлетини броят още в Аризона, Невада, Северна Каролина и Аляска. Двамата претенденти за овалния кабинет за пореден път показаха колко са различни. На пресконференция в Белия дом Доналд Тръмп отново говори за изборни манипулации и беше категоричен, че ще има съдебни битки, свързани с вота. Целта ни е да защитим честността на избора. Няма да позволим корупцията да открадне толкова важни избори или които и да е било избори. Не можем да позволим на някого да заглуши нашия вот и да манипулира резултатите. Мисля, че можем да спечелим изборите много лесно. Ще има много съдебни спорове. Има толкова много доказателства. Толкова много доказателства, че ще стигнем, може би, до Върховния съд. Изказването му възмути редица именити републиканци, сред които бившия кандидат за президент Мит Ромни и губернатора на Мериленд Лари Хоган, които реагираха с гневни туитове. А Джо Байден премерено и спокойно отново прикани американците да бъдат търпеливи. В Америка изборът е свещен. Това е начинът, по който хората от тази нация изразяват волята си. И именно волята на хората, не някой друг или нещо друго, а волята им избира президента на Съединените щати. Всяка бюлетина трябва да се преброи. През това минаваме сега и така и трябва да бъде. Настроенията в двата лагера са различни. Привържениците на демократите са по-търпеливи и толерантни, докато тези на републиканците все по-открито говорят за изборни измами. Доналд Тръмп настрои хората един срещу друг, разделени. Страната е разделена. Мисля, че Джо Байден може да обедини всички – черни, бели, латиноси. Имало много регистрирани последователи. Имало един път и половина повече. Как стана така? Мисля, че има измама. В Невада дори се помолиха за изборната победа на Тръмп. Хашим Тачи ще се яви за първи път пред специализирания трибунал за Косово на 9 ноември, съобщиха от Хага. Бившият президент на Косово подаде оставка вчера, след като трибуналът потвърди обвинението за военни престъпления и престъпления срещу човечеството, извършени през 98 и 99 година на територията на Косово и Северна Албания. Тачи, който тогава беше лидер на армията за освобождение на Косово, вече се намира в ареста на трибунала заедно с бившите си съратници Кадри Весели, Реджеп Селими и Якуб Красничи, които също са обвинени. Днес специализираната прокуратура за Косово съобщи, че са извършени претърсвания в домовете на тримата обвиняеми. И за финал да ви кажа, че филмът «Бащата» на режисьорите Кристина Грозева и Петър Вълчанов е българското предложение за наградата на Американската филмова академия. Това е вторият им филм след «Слава», който е избран да представлява България на Оскарите. «Бащата» е копродукция между България и Гърция. Носител на голямата награда «Кристален глобус» на фестивала в Карлови Вари и «Златна роза» 2019 година. Главните роли са поверени на актьорите Иван
Савов и Иван Бърнев. Филмът разказва за трудния път на баща и син един към друг след загубата на любимата им съпруга и майка. По време на шантавото си пътуване те осъзнават вината си към покойната и това ги сближава. Останете с още от деня и Надя Обретенова. Довиждане! Thank you.